Интересно колко мълчание се струпа напоследък относно това, което чувам за изборите в София. И то вече е потвърдено от експертизи на съда. И ако това е така, ние сме свидетели в София на най-мащабното купуване на гласове и нарушение, което е престъпление на закона. Ако е вярно това, което съда казва, след експертизата, че няма флашки, подменени са гласове, протоколи в полза на кандидат, в случая Терзиев, ощетяваш другите. Ние не знаем изобщо какво е ставало по страната. Изобщо този машинен вод, ако това е вярно, повтарям, а експертизата е категорична. Това става чудовищно купуване на гласове от белия кички. Това е, което вие премълчавате. Не знам защо. Ако ГЕРБ беше направил такова нещо, това щеше да е от сутрин до вечер новина. Няма в 300 секции гласовете. Не излизат, не се засичат, което означава манипулация на вота. А отдолу на всяка една реклама пишеше: купуването и продаването на гласове е престъпление. Затова боксува и Софийски общински съвет. Защото има нещо мръсно, нечисто, купено. И това са фактите.